Рилски манастир. Една от най-забележителните културни и исторически забележителности в България, обградена от красиви планини. Белоградчишки скали. Уникални природни образования, съчетани с средновековна крепост. Деветашка пещера. Впечатляваща пещера с огромни отвори, която е дом на богата флора и фауна. Каменните гъби. Невероятни скални образования близо до Кърджали, които наподобяват огромни гъби. Етъра – етнографски музей на открито. Потопете се в духа на българските традиции и занаяти в близост до Габрово. Мелник и Руженският манастир. Най-малкият град в България, известен с пясъчните си пирамиди и вино, съчетан с красивия манастир. Крепостта Царевец. Историческа крепост във Велико Търново с невероятна гледка и светлинно шоу. Седемте Рилски езера. Магическо място за любителите на природата и планинските преходи. Копривщица. Град-музей с уникална възрожденска архитектура и богата история. Крушунски водопади. Живописен комплекс от водопади и изумрудени басейни, разположен близо до Ловеч.